хора, днес ще ви покажа как да... ще ви покажа къщата ми, не вътре в къщата, отвън в градината. И ще ви покажа какво има отвънка. Дори гаражи и всичко каквото притежаваме. Ще се върнем след малко. Първо имам да кажа, че има доста гаден вятър. Така, това е къщата, която е във високата част. Точно така. Ние в момента сме на високо. Ако се чудите защо съм на високо. На високо съм, защото искам да ви покажа. Ето, почти. Ето тази част, почти цялата, така че останете с края на клипа. Имам да кажа, че ето момент. Искам да кажа още нещо, че ето на това дърво лятото живеят стършели, което е доста неприятно. Всъщност е забавно, защото Симон каза, че когато е ял ябълка, те са качвали по няколко на ябълката и те са яли от ябълката. Така, това ни е селското убежище, така да го кажа. Ето тук, което виждате насадена, ето това, ето всичката част, ето тази всичка част е в картофи. Ето тази част, която ще я направим днес или утре в лук. Това е на мама колата. Това е работилницата на Симон, която е заключена. Трактор, такова кран, трактор и трактор, който го оправяме. Тук също има трактор, който го строим. Това са трактори на една фирма, която ето там. Това червеното е фирмата. И така, приятели, намираме се там, дето намираме всичко метално, намерих си тротинетка, намерих си стойка дори за камера, но не я взех, защото си мислех, кога няма да имам камера, защо ми е камера и защо ми е стойка за камера, като нямам камера. И да, ето го. Тук всичко е от метал. Има печка ли, съдомялна ли, какво ли, не знам. Има такива работи. Пълно е! Преди това искам да кажа, че отиваме в една част, която аз наистина имам нещо, което го обичам и аз го карам. И то е ето това чудо. Това е разен трактор, количка за, не количка ми, косачка. Ето тук долу по принцип има такова резачка, където се върти така. И тук трябва да има още нещо, но в момента го няма. Това е за ремаркето, което е там някъде. Което не е в момента тук. Няма значение. Това е трактор, който Симон пак го е правил, строил. Това, ето тук, се прави ето там, на ето това. Ето го ремаркето за трактора ми. Изглежда доста така, но иначе е доста силно. Там има още трактори. Този също го е правил Симон. Този е щупен. Този не знам дали ги е правил Симон. И има само дърво. Искам да кажа, че на повечето пъти ще снимам отвън моите клипове, анбоксинга ми ще бъде навън, защото няма смисъл да бъде вътре. В момента е хубаво времето, ходи ми се по къси гащи, но мама ги спра. И сега в момента няма как да иде, затова съм с тениска среди, защото ми е топло и ми е скучно. Днес имам да домия кола. Мама колата трябва да я домия. Момент. Ето тази кола трябва да се свърши скоро. Трябва да се сложат стелките. И съответно, ето това е резачката. Те са две. Ето ги двете. Тук се върти долу и тук също. И така режат. Ето тревата. Това е с нормална косачка резано. Сега хора. Мисля, че няма друго какво. Това са летви. Ето тук ми е гейминг мястото, дето е с пердета. Не знам дали се видя. С пердета, ето това е стаята, на която правя гейминг мястото. И това ни е общо взето цялата градина. И в момента трябва да ви покажа къщата. Така хора, време е да ви покажа къщата, в която аз наистина живея. Нема доста време, за да я гледам, да я разгледам, когато влезнах първия път. Да я разгледам и отде доста време да запомня нещата, кое къде е. Но като влезнеш и да почнеш да живееш в една част в едно време и свикваш изведнъж.
То така, ето това е тя. Ето, тук долу ми е гейминг мястото, гейминг септа, който не стримвам на него, защото няма как, не знам как се стримва. Тук живея аз при тези два прозореца с мама. Тук е друга стая, която може би ще живеем. И това е коридора. Ето там горе няма никакъв вятър. Това е тавана. Ви покажа. Ето това така са репички, ряпички, както ще го наречете. Те са пораснали доста. От това, че преди 1-2 месеца ги съдихме. И да, хора, не надявам се да ви е харесал този клип, защото днес гледам доста влогари с доста влогове, как разглеждат в къщата си, в апартамента си, в кършенерията си, но аз не искам да показвам вътре кой знае какво, защото то по принцип отвътре няма, всичко е в дърво и са стари предмети и няма какво да ви покажа, затова реших да е малко по-изненада и да е по-различно от другите и още взето, да, ето това ни е градината. След това време на къщата, на шезлонга ми, който още не е, на водния лук, който го гледаме и когато правиме спагетена супа, това го режеме и го ядеме. И да, общо взето не знам за напред какви влогове да правя, тъй като в момента би трябвало да ми изтегля един много хубав нов влог. Хубав влог. И да, ето, мисля, че ето на тази бяла стена ще снимам ето така. Или някакво седно ще бъда, не знам. И да, хора, надявам се ви харесва този клип, ако е така да го харесате, оставете по един коментар и да се наистина този път да се абонирате за моя канал, защото нямам друг избор, вие не се абонирате изобщо.